Уважаеми зрители на предаването на самец доктор Николай Георгиев, намираме се пред Комисията за защита от дискриминация. Ще ги сезираме за липсата на нормален достъп до метростанция номер 19. Тя не може да бъде ползвана нормално от живеещите в столичния квартал Дружба 2, трета част. Изобщо много дружбенци нямат нормален достъп до тази метростанция. Ще подадем и втори сигнал за липсата на нормален европейски подлез. То направо липса изобщо подлез до ЖП спирка Даскалово, която се намира на границата на квартал Църква, старото име на което е Даскалово, и квартал Изток в Перник. Ще съзираме комисията и се надяваме тя да вземе необходимите мерки. Нашето предаване има за цел да постига реални резултати, затова ще съзираме институции. Това беше всичко за този епизод на предаването на самец доктор Николай Георгиев. Очаквайте ни с още интересни материали, разкрития и защо продължаваме да следиме всички нередности в държавата и да взимаме съответно мерки.